Здравейте! Намирам се пред Столичната община и искам да ви покажа как изглежда бюджета на София за 2021 година. Две хвърчащи листчета. Това получихме от Йорданка Фандъкова. Това е 2 милиарда лева на два хвърчащи листа. Един за разходи, един за приходи. Всъщност, в петък Йорданка Фандъкова представи така нареченият бюджет пред журналисти. Преди това обаче нито един общински съветник, тъй като именно общинските съветници са тези, които следва да гласуват този бюджет в общинския съвет, не беше информиран за това представяне. И все още, вече няколко дни след официалното представяне пред журналистите, подробният бюджет, най-важното с капиталовата програма, където е пълният списък с всички обекти, които ще се строят или ремонтират тази година, не е публичен. Нещо повече, още от петък аз започнах да звъня, да пиша, да минавам буквално от кабинет на кабинет на различните заместни кметове, за да настоявам подробната версия на бюджета, пълната версия на бюджета, със съответният анализ на бюджета за 2020 година, за това какво се е случило и какво не се е случило, да бъдат публикувани, да бъдат публични, за да може хората, софиянци, ние общинските съветници, да се запознаем с това, което ни се готви през 2021 година. Това нещо все още не е направено. И вместо да има прозрачност, вместо да има анализ на това, което ще ни очаква през 2021 година, отново пълната информация се крие, заместник-кметовете не публикуват бюджета и софиянци не могат да се запознаят с това, с информацията как 2 милиарда от техните пари ще бъдат изхарчени. Отново искам да ви покажа единственото, което беше предоставено, са тези два хвърчащи листа. Виждате бюджет 21 година разходи и бюджет 21 година приходи. Въпреки че само това е предоставеното, можем да направим някои генерални изводи за този бюджет, и то е, че отново ще получим още от същото. Отново всичко е приоритет, което означава, че нищо не е приоритет. И отново Столичната община по никакъв начин не си е направила труда да осигури по-висока приходна част за своя бюджет, а разчита на подаяние от Европейския съюз или от държавата. За мое огромно съжаление, с начина по който се случва отново тази процедура за бюджета, се демонстрира явно неуважение към гражданите, към общинските съветници и се бяга от така необходимата прозрачност, особено в година, в която би следвало много внимателно бюджета да бъде планиран и още по-внимателно изпълняван. Няма и дата за обществено обсъждане, което трябва задължително да бъде проведено. И по начина, по който се проведоха няколко обществени обсъждания през последните седмици за други изключително важни теми, като например заема за инфраструктура, очаквам отново информацията да бъде покрита, скрита от гражданите и минимален брой от тях да се включат в това обсъждане. За разлика от миналата година, когато спомняте си, след една продължителна кампания от наша страна и не само, много хора дойдоха именно тук в залата, за да коментират бюджета. Имаше изключително добри предложения. Аз съм лично изключително разочарован, което не е изненадващо, и настоявам и още веднъж бюджета в неговата пълнота да бъде качен на сайта на Столичната община и да бъде направено всичко необходимо гражданите да се запознаят с него и да имат възможност да вземат участие в неговото обсъждане. А предложенията на опозицията също да бъдат взети предвид, за да не се налага по време на гласуването в Общинския съвет да се обясняваме как единия се му е виновен на другия. Така че наистина очаквам тези две листчета да станат подробен бюджет и подробен анализ за бюджета на 20-та година и това, което ни очаква през 21-та година. Благодаря ви.